Каппадокия. Когато чуете за нея, не си ли представяте стотиците цветни балони в небето? Мечтаните закуски на открито с панорамен изглед към долините. Романтичните, перфектни летни залези. Е, ние отидохме зимата и нямаше балони. О, ето го първото ми премеждие. Бяхме доста объркани. Оп, оп, оп. Добре, не, малко са скандални. Мемет, окей. Написаха ни фиш. Това останаха с 15 години. Ой! Фиш крейса! Само да не се загубим днес, защото тук вече става много тъмно, така че ще приходя да се... Аз не мога да се обърна. Но въпреки това приотява гости в неделя в 11 вечерта, а утре 2 часа му започва сесията. Ето това се нарича истински хост. Първата ни закуска и днес много се надявахме да има балони, но за съжаление казах, че времето не е подходящо за тях, въпреки че пече и слънце, не знам защо така се случва. Дали утре ще има балони, много се надяваме да има, тъй като цените в момента са много ниски, не може да имаме шанс да се качим и ние на балон. Останахме много изненадани да разберем, че всъщност на балона могат да са около 28 човека, т.е. балоните са огромни. Ако все пак няма балони, най-вероятно ще се разхождаме към различни градове, подземни места с гледки. Трябва да признаем, че това е една доста богата закуска. И искам да изразя огромното си впечатление и удивление на това, как навсякъде, където седем, ни дават безплатен хляб. И то не е какъв да е хляб, ами уникално вкусен, мек и топъл, като този. Това е направо страхотно. Ние в момента се намираме в квартала Гюреве. И тук се намират доста голяма част от нещата, които искаме да видим и да посетим. Гюреве. Вчера, когато пристигнахме, бяхме доста объркани. Оп, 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 натам сме. Бяхме доста объркани, тъй като ни предложиха различни видове екскурзии, които са организирани, предложиха ни хамам. И това, което ни предложиха като екскурзия, беше Green Tour. Green Tour, да, има Red Tour, мисля, че Yellow Tour и Green Tour, предложиха ни Green Tour, който включва примерно 7-8 локации, така най-популярните, и струваше 40 евро на човек, което от една страна е голямо удобство да си, тъй като те идват да те вземат от хотела, разкарват те после по всички локации, имаш си гид, който ти обяснява всичко и просто е много по-лесно. Но все пак е 40 евро на човек. И ние решихме да проверим кои са местата, които бихме посетили, дали можем да си направим удобен тур самички.
И стигнахме до извода, че ще се справим отново с Мап Сми. Под ръка сме тръгнали и сме си харесали няколко локации. Къде сме? Спомняте ли си? Ето там. Спомняте ли си как бяхме дали $500 в Непал за трек 4 дена? Да, ние няма да го забравим със сигурност. Не, че не беше хубаво, но разбрахме, че може би абсолютно сами да си направим същия трек за много по-малко пари. Абсолютно, така че вече да. Всеки път, когато ни предложат някакви такива туристически разходки, поручваме нещата. Много си сладко! Много си сладко! Просто спри да бъдеш толкова сладко! Мърка, веднага мърка! Ето, поредното прекъсване на историята, няма как се толкова. Няма като това е историята! Ти си историята! Тичи свободно! Та така, вече всеки път, когато ни предлагат такива платени туристически забавления, поручваме нещата и се опитваме да си ги постигнем сами. Защото като се събира 40 евро на човек за грин тур, после по 60 евро на човек за балон, пък по 30... Чакай, бе! Така че ето ни, разхождаме сега из Гюраме и сме си набелязали поне 10 места. Sunset Point, Sunrise Point, Underground Cities. Пак като ти да. Ще направиш една снимка тук на този видео и скотото и на това. Ами някак да ето тук го дава. Ето тази пътека. Ага, това всичко изглежда така. Ето го първото ни премежди. Wild Viewpoint. Кално, стръмно. О! Точно като за нас. Оле-ле. Майко мило. Е, така, как не си плащате за грин тур, получавате това. Ето, искам да забележите през какво трябва да минем. Как трябва да се качим. Ето по тези. Извинявате, котка. Цяло се опитваме да намерим едни църкви, но Мапс ми ни показва маршрут, който е може би за диви кози, не за хора, но ние въпреки това тръгнахме по него. Дано не завали, защото в момента пръска. Но пък поне се откриват брутални гледки към градчето. А! 10 секунди по-късно виждаме телена ограда. Може би наистина не е предназначено за минаване от тук. Да. Така че хора, ако имате неизчерпаем ресурс от пачки, може да си взимате всички тези платени неща. По-удобно ще ви е, няма да се занимавате. Някой друг ще ви урежа нещата, но... Ама то не е само това. В смисъл, когато си с гид, той все пак ти разказва някакви неща, които ние ще пропуснем и няма да разберем толкова много информация, колкото ни се иска, освен ако не седнем да си четем в интернет. Което ние правим. Сега отиваме към една от двете църкви, които сме си набелязали. Доста е пустичко, няма никой по улиците. И в момента сме тотално извън всякакъв сезон. В момента също според мен си има много голям чар, първо защото няма никой почти. И мирише на зима и на комини от всякъде. Вътре в самите пещери е много топло. И с това местното винце, което си произвеждат, просто е много хубаво според мен зимата да се дойде тук. Тръгнахме към църквите, къде ли ми се оказа, че не е пътя това за там. Сега те първо отиваме с колата на там. Много е смешно, като си организираме сами нещата. How did you say was your name, sir? Мемет. Мемет, окей. Единствения контрол на църквата и че всъщност той може да ни отвори, ако искаме. Така че го качихме в колата и стигнахме за църквата заедно и сега той ще ни отключи. Вау!
говори само за нас. Сега и за други туристи, но той ни каза, че няма да има отвори. Сега с този човек, който бяхме, който не знам защо така специално на нас не отвори. И като видяхме другите туристи, other tourists are coming. И той, yes, but it's closed. Беше много смешен. Като влязахме в църквата, тя е много маничка църквичка. Просто една малка ставичка и той ни притърпва така и ни показва фреските и само, see, baby Jesus. You know baby Jesus? You know Turkish? No, why? Because I'm Bulgarian. Написаха ни фиш, беше оставена на колата. Докато си хапваме вкусен турски сладолет, явно не сме спряли където трябва. Язък. Сега разбрахме, че това е фиш, като почнахме да четем, нищо не разбираш се така са от бележка. Като цяло останахме с 15 лири. Картата, ако се получиш ти. Няма, ти дам да ме опиташ от гледа. Така, ако се опитваш да ме изменчиш. Добре, дай го помня. Добри новини! Оказа се, че фиша ни е само 10 лири, а ние имахме 15. Тоест успяхме да си го платим и сега останахме с 5. Айде! Всичко е наред, а? Да. Окей, окей. Сега отиваме към Каймакли Underground City. Ето тук. Малята, тук си е яко лабиринт, наистина. Как се чувстваш като един голям човек? Малко клаустрофобично, но така е с подземните градове. Леле, леле. На къде ти да тръгнеш, има още и още. Миши, ще загубим. Нека се загубим.